Добро утро с Посветил нас в 8 сутринта. Европейският парламент дебатира снощи върховенството на закона и основните права в България. Европейската народна партия изрази подкрепата си за правителството на Бойко Борисов. Очаква се в четвъртък евродепутатите да гласуват резолюция по темата. Комисарите Вера Юрова и Дидие Рейндерс представиха последните заключения от новия доклад на Еврокомисията за върховенството на закона. Юрова казва, че Брюксел продължава работата и по механизма за сътрудничество и проверка, защото има много неизпълнени ангажименти. Германският министър по европейските въпроси Михаел Рот заяви, че германското председателство на Съвета на Европейския съюз много държи на обвързването на принципите на правовата държава и получаването на евросредства. Дебатът в Европейския парламент беше съпроводен от множество технически проблеми. Пред сградата на Европарламента имаше и два протеста. Лидерът на Да България Христо Иванов и евродепутатът Радан Кънев, заедно с професор Николай Минеков, събраха свои симпатизанти. Те се срещнаха и с евродепутати от България и други държави. Бойко Борисов ръководи едно проевропейско правителство. Той проправи пътя към еврото и винаги е подкрепил механизма за върховенството на закона. Борисов иска такъв механизъм, така че в България не всичко е перфектно. Пред българското правителство стоят още много задачи, но страната върви по правилния път. Смяна на правителството не се постига с демонстрации, а избори. Редовните избори в България са през март до година. Тогава избирателите могат да изразят волята си. Мисля, че е символично, че имахме технически проблем с микрофоните, точно когато говорим за демокрация, свобода на словото и плурализъм на медиите. Видяхме, че колкото повече микрофони, на които можем да говорим, имаме, толкова по-добър дебат се получава. А този беше много добър и по много сериозна тема, каквато е върховенството на закона. В този конкретен случай и в България. Както казах и в началото, ние ще продължим да работим по механизма за сътрудничество и проверка, защото все още има много неизпълнени неща. Никога не е ставало дума просто за отмятане на задачите. Искаме да видим резултатите и устойчив ефект в българското правосъдие, борбата с корупцията и организираната престъпност. Най-вероятно около 5% от хората в България са носители на коронавирус. Това заяви доцент доктор Спас Спасков в Денят започва. Според него, вглеждането в определени групи изкривява информацията. По-високият брой заразени напоследък се дължи до голяма степен на това, че се правят тестове предимно в рискови групи, а не както беше преди, когато здрави хора си правиха PCR-и, за да пътуват до Гърция, например. По думите му, вече се обсъжда концентрация на лечебните заведения, които да поемат заразно болните. Преди се вглеждахме много в служителите в лечебните заведения. Сега се вглеждаме страхотно много в училищата. Всъщност и на едното и на другото място вирусоносителите ще бъдат приблизително толкова, колкото е за населението като цяло. 283 са новите случаи на заразени с коронавирус у нас при направени 3713 PCR теста. Това е повишение на процента на заразените, около 7,6% на 100 от общия брой изследвани. Излекуваните са 165, а 930 остават в болница. 10 души са починали за последните 24 часа. Най-голям брой нови случаи има в София 62 и Пловдив 40. Това сочат последните данни на единния информационен портал. Един от 10 души по света се е срещал с COVID-19. Това показват данните на Световната здравна организация. Рискът за голяма част от населението по света остава голям, предупреждават експертите. COVID-кризата, започнала преди 10 месеца, не показва признаци на затихване. Редица държави вече се борят с втората вълна. Сред най-засегнатите са Франция и Великобритания. В Испания общият брой новозаразени надмина 800 000. Антирекорди в Русия за ден бяха регистрирани близо 10 900 нови случаи. В следващите няколко дни Шотландия се очаква да реши дали да въведе по-строги мерки в борбата с разпространението на коронавирусната инфекция. Ирландия отхвърли препоръките на главния си здравен инспектор за пълна карантина, като обеща в замяна да затегне действащите рестрикции. Още проверена и актуална информация може да намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Последвайте ни и във Facebook. Вижте сега и прогнозата за времето с Владимир Ковачев.